Здравейте, градинари! Тази година градината ни е страхотна и ние много искаме да продължи да бъде такава до края на сезона. Затова търсим най-подходящите начини да защитим нашите растения от вредители. А вредители в нашата градина, както и във вашите, има много. Растенията, които отглеждаме, ние градинарите, са култивирани. Това не са растения в естествената им среда. Това са растения, които ние сме създали, за да си ги отглеждаме за храна. По тази причина тези растения имат нужда от някаква защита, защото не се оправят сами с болести, с вредители, вируси, гъбички, насекоми и така нататък. Има безобразно много средства за растителна защита. Масово се използват тези на химическа основа. Така наречените, както ние градинарите им викаме, химия. Химическите препарати са супер ефикасни и са направо задължителни в земеделието. Значи един фермер няма как да извади количеството продукция, което иска, в което е инвестирал пари, в което е инвестирал време, в което е инвестирал средства, без да използва химически продукти за растителна защита, както и химически торове. При нас градинарите обаче това не е чак толкова важно. Удоволствието от отглеждането на храната е по-важно от количеството продукция, което ще извадим, защото гледаме храна за нас. Чат-пат подаряваме на някой и ние може да си позволим спокойно, без химически препарати за растителна защита, да си отглеждаме градината. Към момента всичко се развива прекрасно в нашата градина, обаче в някакъв момент могат да ни нападнат някакви насекоми, могат да ни нападнат някакви гъбични заболявания, каквито да чукам на дърво, поне сме с дървени повдигнати леки, мога да чукам на дърво колкото искам. До този момент, въпреки дъждовете, въпреки всичко, ние се спасяваме от тези неща. И затова търсим начини, сондираме мнение, как да предпазим по съвсем естествен начин нашата градина този сезон. Разбира се, освен препаратите за растителна защита, които са на химическа основа, има такива, които са на чисто органична основа. Абсолютно естествени и безопасни най-вече за околната среда. Според проучване, много градинари се пристрастяват към химическите препарати за растителна защита. До такава степен, че не могат да се откажат от тях. Защото те са супер ефикасни, супер лесни за употреба и с много бързо действие. Но така както са лесни за употреба и с бързо действие, така са супер опасни за човека, за животните и за околната среда. Повечето инсектициди, например, са отрови. Истински отрови, които троват насекомите. Пестицидите са отрови, чиято цел е да унищожат и да отроват гризачите. И съответно супер опасни за човек. Остатъците от пестициди, например, причиняват рак. Това е абсолютно доказано. И не само остатъците по храната, и работата с тях е супер опасна за човека. Всъщност, знаете ли, че химическите препарати за растителна защита са най-замърсяващите нашата планета неща? Когато карате кола така по пътя и видите едно поле, ама огромно поле, докъдето ви стигне погледа засято с жито. Всъщност, това е голяма радост за окото, но знаете ли, че това е една голяма екологична катастрофа? Значи в това поле акри земя, няма абсолютно никакъв живот. Всичко е сведено до минимум и е убито с въпросните пестициди, инсектициди, фунгициди и така нататък. Третирано с препарати, там няма никакъв живот. Затова повечето градинари, включително и ние, се насочват към 100% натурални и органични препарати за растителна защита. Такива препарати за растителна защита в още ли може да се разделят на две. Едната част са препарати, които сами си приготвяме. С мен сме ви показвали как си приготвяме, да речеме, препарат, с който пръскаме растенията и гони миризливките. Абсолютно ефикасен на 100%. Има обаче производители на такива 100% органични препарати за растителна защита, които приготвят тези неща вместо нас. И днес ще ви покажем един такъв производител. Ще ви представим 4 невероятни решения за вашата градина. Хумево мана, хумево листни въшки, хумево миризливки и хумево картици. В днешно време, когато все повече хора се обръщат към хоби градинарството, е от съществено значение да поддържаме градините си здрави и защитени, без да използваме вредни химикали. Пестицидите могат да доведат до натрупване на токсични вещества в почвата и растенията, а това от своя страна може да навреди не само на околната среда, но и на нашето здраве. Точно затова продуктите на Хумево са създадени да бъдат напълно натурални и безопасни.
Те са идеални за хоби градинари, които искат да поддържат градините си чисти и здрави без компромиси с качеството. Хумево мана. Този продукт е вашия съюзник в борбата с маната. Мана е често срещан проблем в градините и може да причини значителни щети на растенията. Хумево мана действа бързо и ефективно, като предпазва растенията от този вредител без да използва химикали. Хумево листни въшки. Листните въшки могат да бъдат истинска напаст за всяка градина. С хумево листни въшки ще се справите с този проблем натурално и безопасно. Продуктът е ефективен и лесен за употреба, като същевременно запазва растенията ви здрави и силни. Хумево миризливки. Миризливките могат да причинят сериозни щети на растенията, но с хумево миризливки може да ги издържите далеч от вашата градина. Този продукт е създаден да бъде напълно натурален и безопасен, като осигурява дълготрайна защита. Хумево картици. Картиците могат да разрушат кореновата система на растенията и да повредят градината ви. Хумево картици е натурален и ефективен начин да ги държите на разстояние и да предпазите вашата градина от техните набези. Не забравяйте, че вашата градина заслужава най-доброто. С продуктите на Хумево можете да бъдете сигурни, че получавате натурални и ефективни решения за всички ваши градинарски нужди. Бъдете отговорни и изберете натуралните продукти на Хумево за здрава и красива градина.